Та има някакви карикатури, едната бихте ли я показали? Не знам кой беше направил. От Охлю е тук. Дайте да показваме. Ето. Оператора. На камерата. Това сте вие по пътя към София. Да. Жена ми и аз съм. Преди 20 години поне. Вие се отнасяте с ирония, с самоирония. Да, много. Смешно, не знам кой я беше направил. Да, доста карта на България. Да, и безредица. Колкото иска на майка ми снимка тук. Да. И кралицата, тая е моя снимка. Беше на кон на един лов. Тукашната кралица. Там Рида с Вардаров отзад с адютанта му. И тук също имаше. Къде беше върши с Камили? Имаме една чудесна, тя е тук. Ето тук. Какво представляваха детските ви години? Като всеко дете до некъде, нали, с чудесни детски спомени, нали, и просто бих казал, че малко като един хубав цветен филм, бих казал, нали, и след това също и по-тъжните, и по-комплицирани или по-лоши моменти, но смесят се от двете и трябва да кажа, че без никакви без да имам лоши чувства или и да се трова по тия работи или зъб некому или нещо, или да съжалявам, или си го гледам като съдба и като гледам винаги да видя най-положителното всеко положение и добрата страна на работите. Сигурно знаете, че някои хора все още ви наричат Симеончо. Да. Как гледате на това? За някой не съм пораснал. То е много мило. И е хубав прекор и съвпада с времето, нали, тогава. В Канада, помня на едно събрание с сънародници, дойде една бабичка и ми гледа така, не че съм толкова висок, но тя беше доста малка, ми гледа и каза, че теб те наричат Симеончо, ми ти си голям, ми казваме, госпожо, и за мен минават годинките. Нали, така че се смяхме и си остана това да Симеончо. Преди да тръгна сам се видях с известния наш писател Радой Равин. Да. Един негов въпрос. Вие знаете за него. И още как. Да. И чел съм го също. Казайте. Когато вие се раждате, на всички ученици повишават оценката с една единица. Така някои успяват да минат в по-горен клас и, както казва Радой, по-късно това е причината да се занимават с политическа кариера. Имате ли чувство за вина? Вие сте сложили началото на привилегии. Да, това е имало така. Защото също и някой от помна затворниците от такова, как се вика, цивилно право, нали, също беха освободени или им беха простени някои месеци или години. Тъй, че да, тук стана същото по време на възшествието на крал Хуан Карлос, нали? Не с бележките, но с други мерки. Да, сигурно често размислявате, особено сега, над съдбата на България. Ние разговаряме на 88-я ден. Като всеки българин, от 10 ноември, да. Правите, че 88-я, ето тук, минават линейки от време на време, понеже имаме болници в този квартал и смущават. Но, така че размишляваме, разбира се. До какви изводи ви водят тези размишления? Без да бъда оптимист, защото от нея и по характера ми, но мисля, че са симптоми и сочат към едно много по-светло или добро или положително бъдеще. И в това съм твърдо уверен. Не мислите ли, че промените в Източна Европа дойдоха малко неочаквано? Да. Неочаквано, но ще ви кажа. Зависи се главно и предимно всичко от Съюза. Нали? И един ден, преди няколко седмици, един френски журналист ме цитира, ми каза, ще ви прочета нещо, което сте казали в 63-та година. Чакай, какво ви? Каза, че в България може да се променят нещата само
ако това започне от Съветския съюз. Казвам, вижте, по една случайност си бех прав, нали, тъй, че в това отношение мисля, че е каквото стане и може би след това вече има една известна акселерация или едно ускорение, което също е логично при дадени условия на известно напрежение и недогодование, тъй, че мисля, че е просто логична консеквенция. Как виждате връзките между България и Съветския съюз? Като всека страна с друга една, бих казал. Може би има известни... И бъдещето на тези връзки по-скоро? Да, бъдещето, мисля, че те са си важни и го казах миналия ден на един ваш колега. Най-накрая, според мен, Съветския съюз е най-голямата и най-близката голяма сила, да кажем, или най-голямата страна, най-близка до нас. Така че трябва да се разбираме с нея, независимо от политика или каквото и да е. Нали? Това е нещо логично. Докато земята ще се върти, ще сме си доста близо едни до други. Но това не изключва всеки да си води своя политика и си кара по собствения път или да си намери, нали, местото на тази земя. Но всичко намирам, че трябва да се избегват радикални становища или прибързани, или пък прекалени крайности. Това аз мисля, че като сме умерени всички и ако гледаме на работите с европейски мироглед, с по-широк мироглед, бъдещето мисля, че може да е доста така цветущо или поне обещаващо. А онова от досегашните връзки между България и Съветите, което... нелогични или криви. Какво значи нелогични? Най-накрая защо трябваше до сега да сме толкова подчинени на Съюза, нали, или с какво право? Едно сме, че си приличаме в много работи и езиково, и каквото ще ми, и дори на времето още религиозно и в близкото минало исторически. Но намирам, че е жалко, че имала тази връзка малко на подчинен и на началство, нали. Много по-добре да сме си на едно ниво да си говорим, като добри приятели, нали.